Един момент, хора мили, че телефона ще падне. Здравейте! Здравейте! Това е Етия Ивона Лазарова. Да, с която говори по телефона. Не се знае в кой канал ще бъде качен, затова казах хора мили, защото в принцип това е логото. Да. Днешното ще е предизвикателство. Добре, така. Първото предизвикателство е кажете на непознат здравей. Тук пак всичко няма да казваме на него. Сега, Ивона, вземи чипса. Малко ще се поразходим с вас. В парка Герена сме. Разбира се, както почти винаги. Чакайте малко само да спрем на пауза, че ще отнеме време докато ходим. Целта е набелязана. Ей там една жена на пейката. Сега отиваме при нея. Айде, сега тя ще каже. Не. Бабите, тя ще каже здрасти, защото аз съм по така. Здравейте! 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 Чакайте сега малко само да подпрем на нечия пейка. Следващото предизвикателство е да подплашим гълъб и тук имаме... Не съм! Чакай, падна. Следващото предизвикателство е изпълнено. Да сложим ето такива. Човека да погледна странно. Следващото предизвикателство е следното. Люлейте се... Люлейте се на люлки като бебета. Отиваме на една детска площадка. Пътуваме за детската площадка, която е от другата страна. Имаме да ви съобщим нещо, което е... Те ни дадоха 15 предизвикателства. По-скоро вие ни дадохте 15 предизвикателства. Но нас, понеже бяхме скрънцави, избрахме само 4. Да, но сега ще включим още едно предизвикателство. Тъй като клипа е с сега само 2 минути и 22 секунди. Да, затова ще прибавим още едно предизвикателство, което е да изпеем любимата си песен. Ще го направим след като отидем при площадката и си люшкаме като бебенца. Да. Аз не съм много така. Така. Натисна ли? Да. Сега ще се люлям първа, аз след тя. Ама ела по-добре. По-добре след, че няма се вижда. О, бе, мързи. Вижда се много добре. Вижда се. Сега само ще прехвърля люките, защото е дълга. Готово. Ето я сега Ивона Лазарова. Сега тя ще е такова. Да, ще съм. Що си увеличила? What the fuck? Давай. Чакай, сега ще правя. Ще фокусирам. Аре, тук да седиме, не в парк. Сега ще пеем любимата ни песен. Искаш да се пробваш срещу мен? Ела и си вземи, ела и си вземи. Знам всичките ти схеми. Ела си ги вземи, ела си ги вземи.
За тебе имам кутия пълна стаи. Ела и си вземи, ела и си вземи. Какво ще ти се падне изненади? Ела и си вземи, ела и си вземи. Всичките ти схеми, о, моля те, ела си ги вземи. Ела си ги вземи. Искаш да се пробва срещу мен, няма проблем. Ела и си вземи, ела и си вземи. Не живея в граници, бариери и контура. Нямам навици да съдя по коса и маникюрата. Много скъпен, ароматен, това е моя свят. Не е кръгъл, а квадратен и ми правиш луда. Живея ли в заблуда, при мисълта за тебе пърга в мене пеперуда. Стига тук, на хората сме мръзнали вече си. Това бяхме ние. Знам, че е ужасно фалшива. Надявам се клипът да ви е харесал. Палче нагоре. Ами това е. Чао, хора мили. Чао. Опа. Опа. Фък. Опа.